Здравейте, хора! Правя, всъщност се опитвам, не че правя. Опитвам се да снимам този клип вече втори път и все нещо се проваля. Първо ми падна батерията на лаптопа, после майка ме прекъсна и да нямам се този трети път да стане. Ако чувате някакви шумове и викове и нямам се предварително, днес ще ви покажа част от кримовете си. Си мисля, днес ще го разделих на две части. Едното ще бъде с декоративна козметика, другото ми с бяла козметика. Днес ще снимам с бяла козметика. Надявам се да ви е интересно и ако е така, продължавайте да гледате. Започваме с първите два продукта, които са боди лошоните ми. Ето и двата любимци на този месец и на всички месеци. Скоро няма да ги изхъбя, тъй като са големи милилитри. Единият е 200 мл, другият е 250. Това за мен е много, аз много бавно хабя такива продукти, така че и косметични кошчета ще има много рядко, защото аз съм бавна. За този, сега в момента го изпълням, защото аз ги редувам първо с този, после с този, първо с този, после с този. Този е от Avon и е с ягода и бял шоколад и мирише уникално и на консистенция добър и като го нанасям на кожата си, наистина има хубаво усещане. Ето така изглежда, ще ви го покажа отново. Надявам се да се видим. Някакси. Да. Да съм много доволна този продукт и надявам се скоро да го изхъбя. Този е на DAV с ванилия и лесник. Също много ми харесва, също така наскоро открих, че има някакви олиота в него, което е още по-добре. Малко голямо количество, но ще се опитам да го изхъбя. Също мирише доста приятно. Аз обичам сладки миризми, но да, така изглежда. И не е много скъпо всъщност. Ефтини са. Продължаваме с другите два продукта. Това са ми двата любими дезодоранта. Единият е на DAV, другия на Nivea. Този на Nivea почти съм го свършила всъщност. Аз вече изхъбих един, който ще видите в козметично кошче. Сега и този този е най-пълния. Този е на Nivea, 48 часа, Powder Touch и ето така изглежда. И от тази розовата серия. Мисля, че всъщност има още няколко серии, но не съм сигурна, тъй като този ми е подарък. С един крем Nivea Soft, който дори още не съм започнала да ползвам, тъй като ще го подаря на майка ми, защото аз не ползвам кремове. Аз мисля ползвам, но това е голяма кутия от сорта на 500 мл и аз не мога да ги изхъбя. Този дезодорант е 150 мл. Не знам дали ще се види на камерата. Да. Това е, доволна съм, но това, което е гадното пред тези, т.е. при двата дезодоранта, че трябва да си пръскате повече от 15 см, защото оставя бели петна по дрехите. Аз го знам за лично напред, тъй като го направих един път с по-малко разстояние и наистина небързо имаше на голямо бяло петно, което после натрудно изтрих. Но да, така изглежда и съм много доволна от този продукт. Продължаваме с следващия, който е на DAV. Отново 48 часа. Серията оригинал е и има витамин Е. Ето така изглежда. И мога да ви кажа, че е с витамин Е. Мирише уникално. Също тези двата дезодоранта миришат много хубаво. На свежи миризми и на цветя. И като цяло какво да кажа за него, отново е 150 мл и съм много доволна от него и ще продължавам да си ги купувам. Продължаваме с още едно нещо на Nivea, което всъщност много хора ме питат дали не са комплект за дезодоранта, но не са. Това е ролона или не знам още как се нарича. Отново от Power Beauty 48 часа, може би да са от една серия, не съм я забелязала. Ето така изглежда. Имам го от доста време, опитвам се да го изхъбя от може би повече от половин година. Надявам се този месец да го свърша и вече да го изхвърля, защото и на мен ми омръзна. Мирише уникално и изглежда така отгоре, където се нанася. И имам много това, което ми хареса, че не като другите ролони е с кремообразна консистенция, която се нанася по-лесно.
И като цяло да, харесва ми и още не му изтекал срока между другото. Има още един месец срок. Ще се опитам да го изхабя, за да не го изхвърля. А и то почти всъщност съм го изхабила. Малко трудно се хаби, затова не си купувам такива. Няма да си купувам повече такива, защото много бавно ги хабя. Продължаваме с шампуан на Естерпа. Този шампуан ми го подариха преди 2 или 3 дена, ще ви изложа. Една приятелка на майка. По случай имения ден, съжалявам, бърках се. Не беше всъщност по никакъв случай, просто защото не ме беше виждала доста дълго време, но не ми нацелива, не знам защо. Взела ми шампуан против пърхот за мазна коса 3 в 1. Натурални екстракти против косопат и успокояващ ефект. Така изглежда. И пише, че е под контрола на доктор Чернев. Ето тук най-надолу. Няма да го ползвам, тъй като аз нямам пърхот, нито... Всъщност малко ми от време на време се обеднявам косата, може и да го ползвам, но много рядко, защото използвала съм, имайте предвид такива шампуани, макар да нямам пърхот и после се появява пърхот от тях, затова няма да експериментирам, може би ще го подаря на майка ми или на баба ми, или на който има пърхот там, не знам, и който има такъв проблем с косата, не съм ги питала. И е 250 мл отново. И изглежда така. Ако някой се интересува, така. Другия продукт, който съм изключително доволна от него и обожавам, е крем здраве против кожни раздразнения с цинков оксид, който мисля, че всеки почти има. Купува се от аптеката, да. Така изглежда и е 30 грама. Мирише много хубаво. Аз го използвам почти винаги, когато имам някакви зачервявания по лицето, пупчици, дори по тялото. И наистина помага това нещо, не знам какво на себе си. Така, толкова много малко ми остава всъщност. Аз сега пречи това, за да ви покажа като цяло. Ето така. Има доста още за използване. Но ще го свършиме. Не беше много скъп, между другото. Ефтини са продуктите. Между тези всички продукти, които сега съм ви показала, са много ефтини и другите два продукта, които скоро ще свършат, всички всъщност също са ефтини. Това е на Брос и е гел след ухапване от насекоми. Бях си го купила лятото, но не съм го изхабила. Така изглежда. И нямам търпение да го изхабя и да го изхвърля, защото наистина лятото, като знаете, има комари лятото и постоянно ви хапят. Особено ако не сте се намазали с такъв гел, да не те хапят комарите или как се нарича, не знам, не съм ползвала. Упс. Да. И като се намажете пъпката, много лесно успокоява и освежава. Харесва ми ефекта му, който действа и се надявам също сега зимата го използвам за по-деликатните зони. Върши същата работа всъщност и много ми харесва. И не е скъп, мисля, че е към левче и нещо. И последният продукт от моята бяла козметика, всъщност и да и края на видеото, е от Avon, олиото ми за коса, което обожавам. Останало ми е много маничко. Което наистина косата ми я прави толкова мека и лъщяща. Използвам го като изляза винаги от бани, понякога дори през седмицата. Наистина се чувствам много добре и това олио може би още като свърши ще си поръчам също, защото без него не мога да живея. То е 30 мл. Не знам дали ще се види от опаковката, тъй като е доста блада. Така. Всъщност забравих да спомена, че и гелчето е 35 мл. Надявам се камерата да фокусира. Да. И като цяло това беше цялата му бяла козметика. Надявам се клипчето да ви е харесало и да съм ви била полезна. Ако искате да знаете нещо повече за някои от продуктите, например колко струва, откъде съм си го купила, питайте ме долу в коментарите, с удоволствие ще ви отговоря. Другото, което искам да кажа е, че ще има втора част на това клипче, както ви казах, с моята декоративна козметика.
Ако ви е било интересно и съм ви забавлявала, дайте thumbs up и се абонирайте за мен и това е. Чао и скоро!